скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси в паузата между състезанията за Гран-при на Унгария и Гран-при на Белгия на пистата СПА. И тъй като времето е малко повече, имаме и ние възможност да се отделим от конкретиката на състезанията и да хвърлим поглед към различни други теми, които ви вълнуват. Започвам с въпроса на Галин Карлов, който ми пише, че в няколко от коментарите напоследък споменавам за спонсорската подкрепа от страна на Infinity Racing за тима на Lotus. А доколкото той е прочел в пресата, Infinity помагат единствено в областта на системите KERS и възобновяемите източници за енергия. Не би могъл да разбере, нали, доколко би могла да е ефективна подобна подкрепа. Значи, първо, очевидно, има така известна неяснота по отношение на разликата, която съществува между компанията Infinity, която произвежда автомобили и която е партньор на Red Bull Racing в Формула 1, и Infinity Racing Partner Limited, която е компанията, която закупи 35% от тима на Lotus. Не знам как стоят правата като използване на името Infinity, особено от страна на този холдинг, за който след малко ще стане дума, тъй като и за мен е странно да използваш името на една световно известна компания, без да имаш съвършено нищо общо с нея. Но Infinity Racing Partner Limited, компанията, която купи 35% от Team Lotus в Формула 1, действително няма съвършено нищо общо с автомобилите Infinity, които са спонсори на тима на Red Bull. Там също е доста интересна комуникацията, защото Infinity като автомобили и Renault са в една група, групата Renault-Nissan. Infinity е марка на Nissan. Луксозна марка за автомобили, създадена за продуктите им в Съединените щати, така както е Acura при Honda или Lexus при Toyota. Infinity наистина има добро ноу-хау по отношение на системите KERS, на възобновяемите източници на енергия, и това се ползва от Red Bull. Но това няма съвършено нищо общо с новата сделка, която е 100% финансова. Там няма съвършено никакъв обмен на технологии между тази компания Infinity Partners Limited и тима на Lotus. В Infinity Racing Partners съдружници са няколко компании, които са от Съединените щати, от Абу Даби и от Бруней. Като примерно от Съединените щати, от Нью Джерси, в Infinity Partners съдружник е Crescent Investment, които притежават 20%. А в групата също така е Al Manhal International Group, което от Абу Даби, с други 20%. И основният дял в Infinity Racing Partners Limited е на Universal Sports Brunei. Това са действително три различни компании, обединени в Infinity Partners, които сега стават съдружници на Жерар Лопес в собствеността на тима на Lotus за Формула 1. Тяхното участие с придобиването на част от акциите на отбора за момент е свързано с сериозни инвестиции, които биха могли да помогнат именно за, примерно, развитието на автомобила, повишаването на заплатата на Кими Райконен, за да остане той в тима и така нататък. Тъй че нека да се прави разлика между Infinity автомобили и Infinity Partners, които влизат в собствеността на Lotus. Интересен въпрос наистина, и аз мисля, че по този начин така хвърлихме яснота за това, че действително се разчита на тези хора, на техните пари, за да се развие тима на Lotus отново до
шампионски висоти. Пак ако се върна на моя разговор с Алън Пърман от преди месец, когато го попитах, а вярвате ли, че бихте могли отново да спечелите шампионата в Формула 1 с по-малък бюджет, така както сте го правили като Бенетон, като Рено, той ми каза, определено вярвам, плюс това не съм абсолютно сигурен, че бюджета ни ще остане най-малкият. Тъй, че има много надежда в Енстън, че с тези нови средства ще се върви напред. Следващата група въпроси са на Любомир Каракашев, който ме пита първо за взаимоотношенията на Фернандо Алонсо, менеджмента на Ферари, има ли криза, как ще се отрази на екипа, може ли евентуалното напускане на испанеца да подобри, евентуално да, ако той тръгне да напусне, да се подобри представянето на колата. Последните новини около привличането на Рекорен във Ферари на мястото на Алонсо, какво ще стане с Маса, изобщо какви са очакванията ми за представянето на Ферари през втората половина на сезона и коментар за привличането на Джеймс Алисън. Въпроси свързани с Ферари и тяхното представяне. Смятам, че естествено силно фрустриран от недобрия резултат и най-вече от изоставането в скоростта по време на унгарската Гран При. Алонсо си позволи доста остри думи след състезанието в Унгария. Предполагам, че вече нещата са туширани. Пилотите в крайна сметка са изключително емоционални, свикнали да побеждават хора, които винаги след състезание особено са доста категорични в оценките си. Постепенно отношенията се тушират, при положение, че Алонсо беше и миналата седмица в Ферари, работи дълго на симулатора, имаше дори тест с новия автомобил в Ферари, който ще бъде показан във Франкфурт. Мисля, че картината е доста омекотена. Почти съм така пълен скептик по отношение на негово бъдещо преминаване в Red Bull, да речем. По-скоро действително става дума за серия от емоционални реакции и решения. А що се отнася до разговора на неговият личен менеджер, примерно с Кристиан Хорнер, по-скоро смятам, че темата изобщо не е била Алонсо, а най-вероятно бъдещето на Карлос Сайнц младши, защото той е пилот, който в Испания в момента искат да развиват. Той е пък свързан с Red Bull, тъй че темите едва ли са били пряко свързани с работата на Алонсо. Интересно обаче наистина какво ще се случи с Ферари в следващите състезания, в следващите няколко седмици, защото нещата в Унгария не се получиха. За разлика от Мерцедес и Макларан, които се адаптираха много добре към работата с изменените гуми, при Ферари картината бе точно обратна. При всички случаи, примерно новия дифузиор, който използваха в петък, Фелипе Маса го тества, бе свален от автомобилите и качиха няколко изменения на предното криво, имаше други промени по автомобила, които определено дадоха позитивни резултати, но сега за състезанието в Спа се готви нова пълна промяна на задната част на колата с изменение на позицията на ауспусите, за да може отново топлинните потоци да бъдат добре хармонизирани с необходимостта от различни температури в гумите според температурите на асфалта. Много промени ще има и смятам, че абсолютно не бива в Ферари, както каза и Лука Ди Монтеземоло, да бъдат прекалено емоционални, по-скоро тя да се успокоят, да се концентрират и да работят върху развитието на колата си. Пристигането на Джеймс Алисън със сигурност ще окаже позитивно въздействие върху работата на отбора.
Още повече, че той получи разрешение да започне работа още на 1 септември. Практически той вече работи във Ферари. Прегледал абсолютно всички нови детайли, които се готвят за състезанието на СПА. Има достатъчно информация и за работата на преките съперници от Лотос, които са също сред фаворитите тази година, защото и те великолепно се справят, особено в работата с гумите, са лидери. Тъй, че той е допълнителен плюс сега. Сработването му, поредната промяна в структурата, техническата на работата на Ферари, със сигурност не са позитивни новини, но няма как при положение, че резултатите не са на лице, да не се променя нищо в работата на екипа. Очаквам като така заключение на всичко това е Ферари да подобри много сериозно представянето си и то в следващите две състезания. Не успя ли да го направи, със сигурност сезона е приключил и трябва да се отиде към работа по 2014 година. Следващия въпрос е на Даниел Димов, който ме пита какво се прави в случай, че пилотите имат равен брой точки в края на сезона, първия и втория, трети или четвъртия и така нататък. Ами, взимат се под внимание за техния успех, броя на победите, ако и то е равен, се разглежда представянето на второ място, след това на трето място, ако и това е равно и така нататък. При всички случаи винаги се намира начин, по който единият е постигнал дори един единствен резултат, по-добър от своя съперник. Следващите въпроси или въпрос по-скоро е на Стилян Григоров, който първо изказва няколко добри думи, за които му благодаря за нашата рубрика и след това ме пита дали можем да наречем Себастиан Фетел легенда. Много така дълго и пространно предисловие има към въпроса, но самия въпрос е дали можем да наречем Себастиан Фетел легенда. Вече има три световни титли, толкова има и Айртон Сена. Как изобщо можем да категоризираме или да причислим един световен шампион към тази категория? Лично за мен легенди са дори пилоти, които не са били световни шампиони. Един Стърлинг Мос, например, е легенда в автомобилния спорт или Джек Хикс. Стърлинг Мос е бил 5 пъти вице-световен шампион. Джек Хикс никога не е бил световен шампион, но има серия от победи. Преди Том Кристенсен беше най-успелият пилот в 24-те часа на МАН. По-скоро понятието легенда може би трябва да отнесем към пилот, който вече е в миналото на спорта. Себастиан Фетел е в разцвета на силите си, в апогея на своята кариера. Изключително силен е. Според мен той би могъл да постигне още много-много успехи. Що се отнася до подтекста на въпроса, дали той би могъл да бъде причислен към легендите, защото е постигнал своите успехи по един или по друг начин, убеден съм, че и това с годините ще бъде достатъчно ярко осветено и той ще получи своето абсолютно точно и прецизно определено място в историята на Формула 1. Но със сигурност ще бъде легенда един ден, защото няма как един пилот да спечели три световни титли, да е най-младият в историята на спорта, който е постигнал подобни постижения, да кара по един превъзходен начин, да продължава да се развива и да няма своето специално място в историята на спорта. Това, че в момента вероятно няма да го наричаме легенда или че за нас в настоящата ситуация той може би изглежда не така блестящ шампион, както някой от миналото, това е, как да кажа, това е защото живеем в днешния ден. Някога, то съвсем не е толкова отдавна, когато Михаел Шумахер печелеше своите победи, много хора отново смятаха неговите успехи за не така блестящи, за постигнати благодарение на автомобила и
средата във Формула 1 в определен момент от историята и но в крайна сметка нима Михаил не е легенда на спорта или няма да остане сред легендите. Въпрос на гледна точка, въпрос на много тълкования, а пък тези сравнения за това кой е най-добрия, най-великият в историята на спорта, обикновено се правят тогава, когато този, който в настоящата ситуация е най-силният състезател в спорта, не е от любимците на конкретната публика в конкретната държава, примерно. Ако един германец е в топ форма, със сигурност ще се намери начин, по който в други части на света да се изтъкне, че някой преди него или след, може би в бъдещето е с по-голям талант. Те, че това са така много-много широки теми без особено конкретно обосноваване на всяка една от тези. Хората са в състояние да си защитават различни позиции и с най-голямо удоволствие се влиза в такива спорове, за които в крайна сметка няма и някаква сигурна рецепта на тяхното доказване като тези. Мисля, че това бе и за днешния ден. Нашата среща. Благодаря отново за вниманието. Ще се видим скоро с следващите ваши въпроси.